Междувременно във Франция се организирахме с Тонмашев, с други, за да изкараме един от съпроцесниците ни, който излежа 10 години и си излезе 78 и комбинирахме, сменихме резервуара на един Volkswagen комби, направихме скривалище, пратихме хора и го изкараха благополучно на 6 август 1981. Пристигна в Истанбул, оттам се прибрахме, с него вече той успя такова, там вече решихме, че и нещата бяха се сменили, вече бяха времето на дисидентството. Имаше хора, които шабаха тук. Всички тези наши приятели от затвора, какви бяха? Дисиденти. Някои се пречупиха. Доста от тях не. Нали? И те си продължиха. После 81-та, 83-та изкарваме един приятел от затвора, доктор, той беше вече излежал, но искаше да емигрира. Направихме кампания във Франция, в медиите и със свободна Европа. И го пуснаха. 8 месеца траеше това. И го пуснаха. Пристигна с писмо до Митеран и така нататък. После за Димитър Пенчев. Ако сте чели неговата книга, не знам дали, това е. После направихме кампания. Димитър Пенчев лежа 11 години през живота си на няколко пъти. Осъден е бил на смърт също, на 20 години. 20 годишен осъден на смърт за възстановяване на Никола Петков Безенесен. Но вече 85-та пак го затварят и го слагат в Белене с турците. По възродителния процес, защото имахме много приятели турци и помаци, които бяха много здрави момчета, да ви кажа, Корнас, Ева. И него го изкарахме с кампания, поддържахме апел, ако сте чували за апела на шестимата от 86-та година, който стига до Виенската конференция и за първ път се поставя въпроса за България. Това с 6 наши приятели от затвора, излезли от затвора, но ето, дисидентстващи, ама баш, нали? И помогнахме за създаването 88 на дружеството, на независимото дружество за защита на правата на човека в България, с Илия Минев, с Петър Манолов, с отец Бойрой Тукузлиев и други. Пращахме журналисти тук. Пращахме журналисти, като им казвахме къде да отидат, на кого да се обадят, за да вземат интервюта. Всичко това е станало и е документирано и в момента е в моите архиви и ги подреждам. Мисля, че вече времето е минало, в който да ви разказах в общи линии какъв е. Иначе имам 2 дъщери, 3 внука, 2 внучки, 1 внук. И това. И съм пенсионер от 2005 и половината от времето си го прекарвам в България. Дори и повече от половината, често път. И какво друго да кажа, мисля да ги много заказвам, но мисля, че вече Ако имате сега някакви... Колко човека сте изкаране нелегално вашата група? Нашата цел не беше да изкарваме. Не, ясно, но на колко човека сте помогнали? Казахте и... Прощавай, да. Ние помогнахме на доктор Николай Попов, който има един от рекордите за гладни стачки с 40 няколко дни.
беше лекар и си беше предвиден и се знаеше как да го прави. Изкарахме Димитър Пенчев, който действително беше написнал да го преследват и да го гонят и да ни му дават работа и да го затварят. Ето 85-та в Белене, когато Белене е закрита, нали? Не при условията в Белене, които са били, но все пак, нали? И после въдворен в Бобов дол, след целия живот. Жена ми изкарах, защото исках да се жена с нея, а приятелите, защото се чувствах задължен да им помогна. Ние сме приятели. А при това изкарване, при това изработване на документи, фалшиви и напроче, само приятели? Само от приятели, връзки, събиране на пари, плащане дори на съмнителни лица. А помощ някаква да сте потърсили? Не, нито сме търсили, нито са ни я предлагали. Това, в документите, в архива, който сега чета, има една равносметка. Вашето досие? Да, моето досие. И общите досиета, например, има едно съвещание за вражеската емиграция, последното, което 89 април се събират силовите тези. Там сме цитирани, аз, Петър Бояджиев, като инициаторите ни казват, създадени, но независимо от други, по идея на Фосково, което не е верно. Ние просто им помогнахме. Идеята идваше от тук. Нали? Но... Как са ви кръстили Държавна сигурност, дело за оперативна разработка? Ние сме, значи, първо сме емисари, първото дело е емисари, почва 67-ма, и второто дело е демократа, което се пише най-вече, което е много симпатично от техна страна, да ни дадат такъв... Да. Повод за гордост. Да. Не сме го измислили ние. Просто... И какъв беше... Да, това сега, нашата цел не беше да изкарваме хора. Беше да помогнем на тези хора, които са тук. Нали? Което ги изкарваме, защото беше необходимо. Въпрос на живот и смърт. Нали? И вече, забележете, 80-те години, освен Петър, който го изкарахме скрит в това, вече пресата имаше влияние, т.е. джангъра, който се дигаше на запад, имаше вече значение. Това е такова. Това е вече втория период на репресиите в България. Има един първи период на съпротива и на репресии, който е в сталинското време, който свършва в България много късно, чак 62-а, може да се каже, с затварянето на Ловеч, на Ловешкия лагер. И там и опозицията не е малка. Аз няма да правя такова, да разправям за тази опозиция, защото не съм участвал в нея, но тя е била силна. След това е имало също вече, както в другите страни, като сравняваме с... Добре, айде да вземем един Едуард Генов. Едуард Генов, който лежа 11 години, беше студент в исторически... във вашия факултет. 68. Той издава позиви против нахлуването в Чехия. Той и още Александър Димитров. Добре. Арестуват го, осъждат го на 5 години и после още на 2 пъти вътрешна присъда, защото не се подава. Лежи 11 години. Едуард Генов. С какво е бил по-различен от, да речем, тези 8 съветски граждани, които по същото време излезоха за 5 минути на Красни площад и ги арестуваха веднага, но ги арестуваха пред камерите на целия свят.
и те станаха известни в целия свят. Докато и дори те лежаха малко, но нали, се отърваха, защото вече те бяха известни. Разликата беше, че тук в България нямаше никакви кореспонденти и България никой не я интересуваше, защото пак най-покорната, най-верният съюзник на Съветския съюз останало като създадено като понятие. Разлика никога. Не знам дали Буковски е бил там. Не, Буковски не беше там. Аз Буковски го посрещнах в Париж 76-та, да го освободиха. Той пристигна с ушанката още. С това съвсем... Сега е дебел, тогава беше слаб. Други въпроси? Господин Москова, напоследък в България, въобще по последните 20 години периодически темата за сътрудничество на държавна сигурност си слиза на преден план, затихва и пак изкача. Още повече сега, нали, сегашното правителство се закалва да уволни дипломатите, които са били си сътрудници и агенти на държавна сигурност. В тази връзка пак периодически тези хора доста пъти се оправдават с тезата, че ние работехме за родината и за интересите на отечеството. Слушайте, сега аз, когато ме водиха по... Само секунда, да. Ако мога да си го задам въпроса. Вие от гледна точка на емигрант, от вашата гледна точка, това, което сте видяли по-скоро във Франция, не толкова в България, тези хора с какво се занимаваха? Аз мога да ви кажа, че, например, този консул, който ми направи капан, защото те ме извикаха, за да ме арестуват. Това го видях в досието си. Просто той е получил заповед. Привлечете го. Да го арестуваме. Това какво е? Не е ли подчинение на държавна сигурност? А когато ме разхождаха из коридорите на следствения отдел, какво пишеше на стените? Тогава беше КДС, Комитет за държавна сигурност. КДС меч и щит на партията.